Здравейте на всички! Днеска ще играя Brawl Stars за първи път в канала ми. Ако ви хареса клипчето, паскайте палец нагоре и се абонирайте на канала за още много яки видеа. Нека днеска да видим какво ще правим. Имаме този броуър, който е бахти тъпя. Имам какво дават фри в шопа. Фри, какво фри дават? Я да видим. Днеска сме се събрали за новия броуър. И сега точно сега го пакнах буквално. Купих си го. Окей. Много копии имам на него. Вау. Няма значение. Просто аз не цъкам Brawl Stars вече отдавна. Аз знам, че не е много як, но 23 дена. Тоест той ще... Хора, не знам какво трябва да значи той 23 дена и 8 часа. Какво трябва да значи? Че ще ми го махнат? Как ще ми го махнат, човек? Това няма как да стане. Дал съм пици за него. 2 в 2 джемове. Интересно. Нека да цъкаме сол. Цъкам някакво солта и... Не, най-вероятно, да. Солта и после ще взема шили, защото брат този броуър е булшит със сигурност. И нека да го видим, де. Може ми хареса, но сигурно ще е булшит. Мортис. Окей. Взема 2800, окей. Не съм играл от много време в Brawl Stars. Обаче всички пак ги маваме. Ох! Не! Мале, той докато стрелни човек край. Мале, гледай колко бавно му са такова рейнджа. Хора ми броуъра нема кефи, честно. Гледай, аз трябва да чакам една. Почваш ма дразни. Какъв е то бот в играта, бе? Какво прави то бот в играта? Yes! Уху! Печелим! Печелим с новия броуър. 10 купи, който е пълен булшит, затова няма да игра с него. Хора ще играя с Шели. Или с някой друг там броуър. Ще играя право да кажа. Да, с Шели ще цъкам направо. Окей, нека да цъкаме с Шели. 15 минутно клипче за голяма моя жалост. За жалост толкова. Нека да се. Давай, Шели. Давай, Шели. Шелката все пак. Шели, бам. Мале, то бъс, той има 10 000 кръвове. Какво прави то бъс? Окей. Може би се заслужава да го тествам от това. Брат, излизай. Мале, колко кръв има. Я бегай от тук, човек. Няма да се занимавам с теб. Добре, нека видим сега колко пише ми. За 7 място 2 купи, окей. Даже повече трябва да взема. Преди вземаше много повече. Това, разберете ли, че хора, аз съм изиграл една игра с Шели, откакто добавиха омега боксовете. И това е направо вау. Но какъв е това новия броуър, бе? Или това на новия броуър скина още един. Не знам, най-вероятно. Не, човек, това направо ме смалява. Вай. Стой, брат, стой. Наистина, стой. Хора, не знам. Много съм слаб. Не съм цъкал броско. Вай, какво правиш тук, бе, брат? Стига! Бах си, човек. Минус 6 купи! Направо нямам думи. Да бях снимал днеска на MC, човек. Снимам на Brawl Stars. Кой е снимал тази бебешка играла, човек? Ай, по-бързо ти, бе. Хора, много съм слаб.
Много съм слаб, много съм слаб, много съм слаб. Аз отдавна не играя такива бебешки игри за телефон. Нита, човек. Ти просто си човек. Как ще играеш Нита, човек? Нита! Нита! Леон. Окей, аз ще взема Леон това. Бей. Оха. Пускаме ти малко там да се заземиш на земята малко. Там няколко патрона, така да ти изхабим. Бам. Не, стига, стига. Стига, бе! Окей, окей. Само е тук, чакам го да дойде тук, хора и край. Готов е, брат. Готов е, само да дойде тук. Не се шегувам. Къде си, брато? Къде си? Не е тук. Чайте. Опа! Брат, 100% е тук. Къде е този, е? Там е, ето го. Там. Не, брат, купреш! Не, човек, избягай, избягай от него, избягай, избягай! О, човек! Стига! Каква е тази Brawl Stars, бе? О, не, хора, спирам да игра с този бровър. С тая Шели или как беше. Аз вече хора не ги знам бровърите, буквално не се възикам. То сигурно вече не е щупен. Аз съм играл не знам колко. Едгар, Едгар ще цъкам. Ма няма да цъкам такова, ще цъкам. Същото хора, Сол да изиграем с Едгар. Знам, че много съм прост, обаче нека да видим. Може бък случайно да съм добър. С Едгар. Обаче, буквално съм играл може би не съм влизал от Fortnite. Мале хора, толкова съм прост, бе. Каква Fortnite, бе, човек? Не съм влизал в Brawl Stars супер много време. 100%. Така сега. Печалят, къде си? Стой, стой, стой. Опа. Лягаш да спинкаш. Брат! Какво стана, бе? Ега, ти виж колко ми зея, човек. Че ма замрази. Между това ми е първата игра с този скин. Да напомня. Стой, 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 брат. Не там, бе! Ой, не там, бе, брат, не там, бе! Брат, много съм слаб. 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 Бегай от тук. Бегай, брат. Мале как го изхабих. Мале как съм прост. Нищо съм още с тюни. Бегай от тук, бе. Значи, от колко време не съм играл тази бебешка игра. Ще му оцелиш. Те ще взема пауърите от тук. Опа. Ей, сега тебе ще убият. Без аз нищо да правя. Сега и тебе ще убият. Мале, мале. Той! Не носи, бе, брат, не носи! Не мога да... Айде, по-позиче. Не, аз тъй няма да вдигна никакви купи. Мале, ужас. Никакви купи тъй няма да вдигна. Ще играя с Самбар. Що да не? Някакво кинче да вземем. Няма. Нямаме паричките средства, нямаме нужните средства. И подаръците хора не ги взех на Коледа. Абе, защото съм просто и влизах в тази проста игра. Не влизах. Не влизах просто. За какво да влизам? Да играя срещу 7 годишни. Не, стига. Опа! Опа! Айде!
Ай, ела на земята, бе. Ела на земята, бе, човек. Какво ми стреляш тук с този брок, бе? Какво ми стреляш и ти, бе? Умирай. Брат. Ти от ли си? Айде, лягай. И тебе ли искаш да те убия? О, не, всъщност, всяка се замисля. Не. Стой, бе! Стой, бе! Чакай, сега го измисля. Така и двамата ги убивам. Така. Бам. Чакай. Стой! Брат, умирай. Маля, чек, аз нямам нито един такова. О, ес. Той умря сам. Той умря сам просто. Той умря сам. Вау. Пича е много слаб. Пича е супер слаб, бих казал. Много е слаб, хора. Пича е супер слаб просто. Брат. Пайпър, умире. Да си дойдеш на позицията от умрелите. Може би само заради Амбър бих цъкал Броста, защото просто хора, Амбър е супер добра. Само другите брои много ма дразнят, въобще има кефят. Просто играта не е същата, просто която беше преди 2023 беше много по-яка от сега. Даваха безплатните Стар дропове, беше много яка тогава. Brawl Stars беше много хайпнат. Хайпната. Обърках се. Но сега не е така вече. Айде, заспивай, бе. Заспивай, ти казах, бе. Ела, мечо пухе, мама. Айде! Пращам те в лобито! Без купи. Окей, хора. Окей, ес. О, маля, обаче съм снимал 17 минути. Това не е ес. Това е булшит и нека да видим колко ще имам. Маля, хора, колко имам да отварям. Чакай, че се изплаших. Оха, 1000 такова. 110 джема. Ес, хора. Ес. Кое да започнем обаче? Последния стар дроп. Так. Няма да стане. Сега тактиката ми е да отварям от всяка една позиция. Значи, започваме от центъра. Не стана. Така. Оха, хора, мифик! Отварям го с носа си. О, не. Какъв скам просто. Не, мале, какъв скам, хора. Brawl Stars са бахти тъпите, човек. Не, Brawl Stars, какви сте? Скамери! Не мога да повярвам, просто игра ти скана. Ще отварям всичко с носа. Няма да стане, хора, това е... И хора, ако искате още Brawl Stars, абонирайте се за канала и това е. Надявам се да не се абонирате, защото тази игра е баки бебешката, човек. Това е, хора. Абонирайте се, ако искате още видеа на Brawl Stars и като цяло. И чао от мене.